Здравейте от Рим, от Пиаца ди Спания. Вятъра ме отвея ненадейно тук, посред зима в навечерието на Коледа. За празниците Пиаца ди Спания е украсена с тези златни пеперуди на фирмата Диор. Знаменитият фонтан Ла Баркача, в превод Малка лодчица, е построен през 17 век от Пьетро Бернини, баща на по-известният си син, архитекта Джан Лоренцо Бернини. За първи път мога на спокойствие да снимам прословутите стълби, иначе има страхотни стълпотворения, не можеш да се доближиш. Голямо вълнение да изкачиш тези 138 стъпала, които отвеждат горе, където се намира площада Тринита дей Монте. Може ли смъртта да се превърне в изкуство? Преди 4 века римски монаси правят нещо изумително. Намираме се пред най-зловещата църква в Рим. Това място не е за хора с слаби нерви. Сега ще видите защо. Добре дошли в криптата на капуцините. Мъртвите ни посрещат с надписа. Бяхме това, което сте вие. И вие ще станете това, което сме ние. През 17 век костите на 4000 монаси са послужили за оформяне на тези изящни орнаменти. Не се знае послание или предупреждение е това. Не си взех слънчевите очила, не си взех крема против слънце, не си взех леки дрехи, обаче пък напълних багажа с пуловери, чадъри, дъждобрани. Времето е топло, меко. Слънчевия и топъл декемврийски предиобед, площадна вълна ни посреща така. Пиацата била построена на мястото на древен стадион, който често бил наводняван, за да се разиграват морски битки. Погледнете този фонтан, не е ли невероятен? Мъжките фигури символизират реките на четирите континента, познати на времето. Нил в Африка, Ганг в Азия, Дунав в Европа и Рио де ла Плата в Америка. Ослепителната красота на вечния град изпъква още повече на фона на легендарната река Тибър. Тук речните панорами се редуват като на кинолента, коя от коя по-необикновена и загадъчна. Хайде да прескочим отвъд Тибър и по-точно до колоритният квартал Трастевере, който е оживен по всяко време. Попадаме на типична римска атмосфера. Ако искате да опитате автентична италианска кухня, елате в Трастевере. Разбира се, тук напочете пицата, във всевъзможните и разновидности. В тези неща има спагети, специални аля карбонари и някакви други видове. Ти какво си поръчаш? Талявеле, рагу, болонезе. Аз си мислих, че ще е бяло, ама не е бело, е домата. Е, рагу си е, да. Айде на здраве, кажете на здраве. На здраве. Римляните се славят като майстори-сладкари, а тяхната визитна картичка е изкусно приготвеното тирамису. В навечерието на празниците Рим блести в ефирна украса. Виа Кондотти, най-оживената и една от най-скъпарските улици в света. Тук се намират луксозните магазини на най-елитните модни къщи. Това е Виа Маргута, прословутата. Улица Маргута, известна със своите художествени галерии и антикварни магазини. В миналото тук се подвизавали творци, като Фелини, Пикасо, Дебюси. Искам да видя ателието на Асен Пейков, българският скулптор, създал статуята на Леонардо да Винчи на летище Фиумичино.
Ето отзад, отзад е било ателието на Асен Пейков. Тази сграда е на Асен Пейков. Глупак е този, който се възхищава на други градове, без да е посетил Рим. Не го казвам аз, казвал го е Петрар. Коя е емблемата на вечния град ли? Колизеумът, естествено, от 20 века колосалната структура стои изправена на това място. Колизеумът е побирал към 50 000 зрители. Входът бил безплатен за всички. Тук се разигравали гладиаторски игри, бой с животни и дори възстановки на морски битки, като за целта Колизеумът е бил заливан с вода. По-лесно да минеш през митницата на летището, през всичките проверки, отколкото тук, поне 6 пъти ми повериха билета. През вековете на това място са намерили смъртта си над 400 000 души и над 1 милион диви животни. Всичко в името на забавлението. Намирам се на Палатинския хълм. Тук преди повече от 2000 години се поставят основите на една империя, която е белязала съвременната ни европейска цивилизация. В подножието на хълма е пещерата, в която според легендата живяла вълчицата, отгледала основателите на Рим, близнаците Ромул и Рем. Римският форум. Сърцето на вечния град. Тук мраморът разказва истории. Тези внушителни колони и храмове са неми свидетели на неумолимия ход на времето. Рим не е като другите градове. Това е един голям музей, един хол, който трябва да прекусим на пръсти. Това са думи на Алберто Сорди, известен режисьор. В сърцето на вечния град се издига гигантският мраморен монумент на Виктор Емануил II. А вижте каква прекрасна гледка към Рим се открива от върха на паметника. Излизаме на пяца Ротонда и емблематичния пантеон, построен преди 19 века. Бил е езически храм, после църква. А куполът, то е истинско инженерно чудо. В течение на повече от 1300 години, това е било най-големият купол в света. Тръгнала съм към площада Свети Петър в неделната утрин. Погледнете какво става. Напълно е възможно да дойдеш в Рим и да не видиш папата, но е задължително да посетиш базиликата Свети Петър. Не казвам, че е лесно де. Днес е неделен ден, има меса. Хората са се подредили на опашки, за да стигнат до площада още от 10 часа, като месата ще бъде в 12. Площадът е проектиран от големия архитект Бернини. Заобиколен е от 284 колони, увенчани с 140 светци. Свети Петър – най-важната католическа църква на Земята. В проектирането ѝ са участвали някои от най-великите архитекти и инженери на всички времена. В базиликата са погребани 91 папи. Тук се намира Пиета, шедьовърът на Микеланджело. И разбира се, бронзовият балдахин на Бернини, издигнат за да обозначи гроба на Свети Петър. А зад балдахина виждаме трона на светеца. И ето статуята на Свети Петър, дело на незнаен автор. Фонтаните са достатъчна причина, за да посетите Рим. Възкликнал някога поетът Пърси Шели. А най-красивият сред всички тях е легендарният фонтан на Ди Треви.
Смирна! С Богом, Рим! Всеки път се разделяме като за последно. Но съдбата винаги ме тегли обратно към теб. Град магнетичен и топъл. Като майчена прегръдка.